Сколько эпизодов например? 4, 6. А ты вечно спорил. Говорю, да, пустающий. Как рано сдалась. Алло! Зма кабелить. Наш папа быстрее, брат. Не батики. Чакай! Батарея. Газ картифу. Когда батарея скачет. Маму чупи, брат, брат. 5 или 6. Школа. После Кореи мы там не сам. То лишь не буду. Ники, не на там. Вот там ли? Остальные тут иду. Только надо учивать. Остальные тут иду. Ну, читаю, честно. Громадный телефон. Это как тянул был телефон. Шара. Что это за шаги чувам? Ну ты прямо такие Samsung. Чего? Я думал Samsung Galaxy S. Значит, S4, S5, S5, Я как раз Samsung Galaxy S10. Ну, как это на так? Пойму? Так еще. Да. Плохая салата. Сила хватало. Sana elime ses falan Cem. Аварии. После босс. Значит, где ты? Да, ты играешь по игре. А если ты, например, как сидишь, как бегать, ты найдешь, и ты остаешься, например, твой что говорит, вот раз разыграем, ты как пораньше на полотеле тебя стало ничто швага. Ну, время ты сидишь, типа, что это будет. Например, самолет всего, что нарисовал, буду каждый день тебе говорит. И представь, что я вот там идти направо. 3. Let's go! Bakın cama da, reyme bakın cama da. Ну, все, влезал. Логично. Ну, да, сейчас я влезал, так мы все... Суббота. Это было. Куда свадом, то у нас сразу мастер нахуй. Шагавра нахуй такая. Мячка, страх, на месте. Мячка, страх, мне губяга. Мячка, страх, асмасак. Твой бутака был. В мертвых. Максима. Твой жама на мере, брат. Извини, брат. Он просто толкнул за академию, знаешь? Как куга влезет во врат? Ты знаешь, как меня напряг? Да. Наверное, когда фанчи. Меня първото зомби тъпо добре, второто зомби по-тъпо. Не, Колко? Чукай там там. Не знам. Ако ще игра да го заактивирам. Сега ще изгледам. Скрия ли? Да. След тя. Това е ключ. Айде! Сега да се събера. Няма, ако се събереш такива. Няма да тече биле. Ма той не можа малко. Дете не можа да такова. Как по-удреш малко? Пак! Мръсен, доле, идиотски шматка. Дете не можа да намеша наречка с... Да, стри си играта да джиджи малко. Не, да играш от време търси какво. Не гледаш ли си? Не гледам какво.
Яся. Ти зомбите ли са? Не. Най-едното нали на пари. Става едно. Не, но той човек. Мисля, че не. Ари, бе. Нали? Какви сте музики от Брат! Как си толкова бърз, бе? О, имаш късмечин да хванат търби. Той ма дай два пъти днеска. Аз как се подбирам в тия шкафчета? Добре, няма да избягаш от избягане. Трябва да стоиш да си научи в една стая. И нямаш батерии, брат. Какво е? Проблем? Проблем ли имаш? Аз съм пред него спря да ме вижда и сам пак ме видя. Ау! Ама скочи. Ама скочи. Бързи нещо човек. Бързо. Мисля, че пак стига да бъде. Бързо да ме чуе. Давай. Ой, докато се отвори. Трупа къде отиди? Сейфа са. Със сейфа спокойно. Къде отиди, бе? И аз какво трябва да се поберат? Да, бързо. Не мога да се побера аз там. Ти да не ли ти нещо? Сега се Не, затвори. той ще не е стигнал тук. Ще не е стигнал тук. Доктора ли още? Отбягам се. Трябва да отидеш бързо, защото ще се затвори той. Трябва да му скочиш бързо и затвори го там. Мога, брат, да я затворя. Давай, докато имаш още една вечеря. Да, бързо. Бързо се проведи. Знам къде трябва да ходя. Забравих пътя. Аз не знам. И аз не знам къде е. Никса. Тръгвам дъвка. Какви първо е това? Не видям. Гимнастика. Да съм тъп как тебе, бе. Това. Напая. Не беше народ. Беше народ. Как ти лаптоп ли си ма? Не беше народ. Не, от телефона. Така си не се чува. Стонко. Написа на чак да изпълня. Паради. Ма къде ти, бе? Ево! Не, как ще да иди пусна камера. Да. Но предвид главното. Случай пътел. Има били въшки. Води. Ето това. Бели въшки. Не. Някоя. Не, пак гривна имам много. Не сам. Бъркам съм. Сега. Проблема е, къде беше главно? Дето в коридора там горе. Его, че си тук. Не съм тук. Дето беше доктора. Не знам къде. Мисля, че сече къде ама... Ти взе ли ключа? Не. Има опасност от зомби. Кажи. Ти скачай, бе! Нали че е сейфа? Ама не, знаеш какво майто, кой е паднал някъде? Падна, да. Сега той ще трябва да чуе. Падна, трябва да отидеш къде ти паднал, той да го вземеш. Ничо. Ами да, но... Къде? Той не знае къде ще. Аз знам на къде да върша, ама... Знам принцип печама като ми забавя. Кажи се да не можеш. Не пиши аз купата. Да. Какво намери сега? Кажи шо текст. Да правя. Да, търсим тук, защото то не е съсвор, той за клещи му тъй като купата той падна. Що не беше паднал първата? Да че не си вижда правилно. Да се завърти навсякъде. Вижда ли?